Да, Иван Вутов вече е до мен, за да сподели своето мнение за матча. Господин Вутов, директно с въпрос от студиото. Защо Етър не можа да стигне до победата срещу Верея? Защо загубихте? Няколко неща мисля, че ни попречиха. По-скоро при себе се сполетяха няколко контузии от основни футболисти. Нове се прекорява състава. Това е едно. Второ, необяснимо защо нашите хора играха днес много страхливо, много... Липсаха единоборства, липсаха спечените единоборства. Мисля, че е заслужена победа за Верея. Първо по време три чисти контратаки с три чисти положения. Естествено, накрая, може би, трябваше, можехме се доберем до равния. Това, което заслужавахме, може би, беше най-много равен матч. Но, така, протеклия матч. Няколко повече да кажа. Слабо играхме и ми се струва, че имаме потенциал и ще го използваме за бъдеще. Казвате за контузиите на Веско Минев и Румен Руменов. Да. Кога се очаква да се възстановят, да бъдат готови за игра? Румен Руменов ще почне в сряда. За Веско Минев мисля, че също още в сряда на първата тренировка ще се включат. Ерик Почински мисля, че и той. Контузията му предварихме да се получи нещо по-сериозно контузия. Така... А той се контузи на загрявката, нали така уточняваме? Не, той си още вчера. Вчера не тренира, беше на облекчен режим. Мисля, че се надявахме, че загрявката ще каже дали може или не може, получи се, че не може. Така че всичко, което се протече, си закономерно. Мисля, че слабата игра ще коригираме в най-скоро време. Загуба от Локомотив Пловдив тук на старта на първенството. Днес поражение от Верея. Хубавата новина за Етър е, че се завръщате за домакинството срещу Пирин на 12 август на стадион Ивайло. Доколко това може да ви помогне да постигнете успех? Аз смятам, че един отбор като Етър при всички положения ще се облагодетелства от терена, собствения терен, така че се надявам и публиката и самите играчи, че имат друга мотивация. И вие и Станислав Генчев няколко пъти споделихте, че се нуждаете от подсилване от някои нови футболисти. До нас достигна информация, че Георги Сърмов се готви с отбора. Така ли е? Да, Георги Сърмов се готвеше през седмица с отбора и доколкото знам, той Станислав преговаря повечето, но това, което знам е, че очаква някакъв трансфер за чужбина, ако не стане, ще остане в нашия отбор. Който ако остане си, действително вече е много голям плюс за нашия отбор. Добре, благодаря ви за това мнение. Това беше Иван Вутов, треньора на Етър Велико Търново, който работи съвместно с Станислав Генчев.